12 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре времето ще бъде ясно и слънчево, вятърът ще е слаб от запад. В първият почивен ден, петък, ще бъде предимно облачно, но валежи не се очакват. Максималната температура ще се повиши до 19 градуса, вятърът ще е слаб от изток. В съботния ден ще бъде облачно и се очакват слаби превалявания от дъжд. Максималната температура ще се задържи около 18 градуса.